благодарим Те, Татко Небесни, че Ти, о Господи, раздвижил градът Ерусалим, че Ти, о Господи, раздвижил живота ни. И днес, о Боже, ние сме тук, за да може, о Господи, да се прокланяме пред Тебе и да отдадем цялата слава на Тебе, Святи Боже. Благодарим Те, Татко Небесни. Благодарим Те, Йоанни си. Благодарим Ти, Татко наш. Ти, който си нашата победа. Защото всичко идва от Теб, чрез Теб. Тази сутрин дай ни сили, за да го направим и живееме за Тебе, Татко. Покланяме Ти се и Те отдаваме цялата слава. Халелуя. Амин, Боже. Бъдете благословени тази сутрин. Нека всички ние да вземем местата си, да пеем няколко